Липсва ви зъб и се чудите дали денталните импланти са подходящо решение за вас. Подходящ кандидат ли сте и има ли рискове? Днес с нас ще сподели отговорите на тези въпроси доктор Митов от клиника VMDent. Кой е подходящ кандидат за дентални импланти? Подходящият кандидат за дентални импланти е пациент, който е с контролирани придружаващи заболявания, ако има такива, и пациент, който би искал да кооперира с лекуващия го доктор, т.е. ще изпълнява хигиенните инструкции след поставяне на денталните импланти. Кои са случаите, в които един пациент не е подходящ? Не е подходящ, когато е неконтролиран диабетик, неконтролиран хипертоник, когато е преминал лечение с бисфосфонати и когато е злостен пушач. Има ли някои лекарства, които са противопоказани? Да, ако пациентът е на антикоагулантна или антиагрегантна терапия, т.е. има нарушения в съсирването на кръвта, тогава трябва лекуващият го доктор да коригира терапията така, че да имаме възможност да му проведем процедурата. Колко време отнема целият процес? Целият процес отнема различно време, не може да се специфицира точно времето, защото зависи от индивидуалните желания на всеки отделен пациент. Индивидуалните желания на различните пациенти са различни. Средно такъв процес отнема около 10 дни до 1 месец, за да бъде направен както трябва. Какви са предимствата при поставяне на импланти? Предимствата са, че ви възстановяват дъвкателната функция, оздравителният процес е много бърз и самата процедура е много лека. Кога е необходима предварителна подготовка? Необходима е предварителна подготовка в случаите, че пациента има придружаващи заболявания, които са неконтролирани. Тогава е необходима предварителна подготовка, като съответният пациент се изпраща на лекуващия доктор или съответно се насочва към доктор, който да контролира общото му състояние, и когато то е контролирано, може да се премине към процедурата. При друг такъв случай, когато пациентът е алергичен, тогава задължително трябва да премине на подготовка, антиалергична подготовка при самата манипулация, и същото важи за хора, които са на антиагрегантна или антикоагулантна терапия. Запишете своята консултация в VMDent и направете първата крачка за възстановяване на усмивката.